Голям пожар в разгара на лятото през 2022 година унищожи близо 1400 декара гора. С ужас за случилото се, си спомня заместник кмета на община Лесичово. Доста хора тогава, продължение на три денонощия, не се пребрахме по домовете. Беше много тежко. Това е нещо, което не пожелавам на никой, нито да става свидетел, нито да му се случва. Страшно е да гледаш гората как гори и да не можеш нищо да направиш. Благодаря на огнеборците, на доброволците, на доброволните формирования на съседни общини, които реагираха. Днес ресурсът на Държавното горско стопанство в Пазарджик е насочен именно към залесяването на тези терени. Освен че са високо в планината, мястото е и много скалисто, което допълнително усложнява работата. Върху 60 декара водим залесяване, което може би не се прави никъде. Много е тежко мероприятието. Виждате, че терена е стръмен, много каменлив и тежко, самата дейност върви тежко. Надяваме се, нали, да се справим, защото температурите в момента, които ни притискат, не позволяват, нали, голям фронт във времето на залесяване. Терена с голям наклон и в момента го виждате, че верижната машина терасира терасите, защото се получава ерозия и се изнася почвата, която може да отиде по-надолу. Просто спираме ерозията. Горски доброволци започнаха залесяването с черен бор и космат дъб. Една от най-подходящите растителности за региона. Ето тези жени зад мен пропътуват всеки ден близо 300 км, за да могат да се включат в залесителните дейности тук. Те са от Борино и въпреки, че са в месеца на Рамазан, с удоволствие се включват в дейностите, въпреки трудния терен. Ние сме свикнали. Свикнали сте? Да. Аз още от малка, моите родители са били работари, гледали са животни към Широка поляна и още от малки сме свикнали с труда. Само да сме здрави. Проблем тук, а и на много други места в страната, остават частните горски площи. В тях обгорялата дървесина продължава да стои, а това реално е предпоставка и за бъдещи проблеми. Ще се настанат много вредители, които после на нас ни пречат. Те влизат в здравата гора и на нас носят вреди. Това трябва да законодателят много сериозно да го помисли, защото не е решен проблема с регламентирането на сеч и залесяване в частните гори. Собствениците са много, наследниците всъщност, и няма как да организират тая дейност, която е свързана само с разход. Няма да има печалба от което и нямат интерес. Уведомени са собствениците на имотите. Първата част от залесяването ще приключи до края на месеца. Следващите две кампании ще бъдат съответно през 2025 и 2026 година.